Защо сега ще ми правиш клип да ме излагаш пред хората? Сега ще спим ли какво? Не спиме. А какво правим? С шише в ръката, моля, спиш. Що се задави преди малко? Защото говориш глупости. Какви глупости говори? За риби. За какви риби? Женски риби. Мани, толкова. Няма да те манем. Кажи сега. Пини вода, дай. Пини. Сега като се сети ми се олея. Ирката ме караше да спим, защото като спим винаги. Тук е да спиш и да не спиш, няма да удари. Що да не ударим? Слънчев удар му. Сложи го на сенка. Абе, дали този път не удря, що не си говорим за пички, да? Как включиш фотото и почваш? Как да не си говорим? До сега за какво си говорихме? За педераси? Не, за моята. За твоята. Тя една ли? Една. Уж твоята пата пълна. Питам дали е било хубаво. После дай ми дъщерята. Най-накрая за десерт. Викам, абе, ще ми дадеш ли дъщерята? И как да ти я дам, като слушам какви тъпоти? Говориш, правиш и не знам си. Как да ти я дам? Какви тъпоти? Това не е ли хубаво, къде го поема аз? Само като си го представим, че ще мога да го правиш с детето ми. Сега че ти е лумнен с манарчо. Ти мислиш, че няма да е хубаво ли? Майка ти ще... Как мога да спиш и да пуша? Това ми кажи. Ти не знаеш, че мързеливите хора са измислили всички рационализации в света. Предполагам, че е така. Виж ме колко съм голем, как си намерих поза да ми е удобно и да си спи. Ема това е благодарение на мен. На тебе. Това даваш на един такъв случайен да легне и нищо. Да не ми снимаш ногти сега. Той е лакирал, чакай да покажа се. Виж, че съм и дълги чорпианист. Не бе, не е тук. Не е пакета. Че мога да има леко да се възбуждат от малко. Кои? Кои като например? Ай? Като например кои? Знам ли какви педераси има в форма? Според тебе има ли някой педерас от всичките? Не мога да нема от тия стотици поне един така да обича да иска. Има педераси, но те се знаят. Но има ти знаеш и някой? Знам. Според тебе може да е бъ някой за един сливър това да ми даде. И без това са кът, не откъде да ги намери. Ако говориш така, съм сигурен, че педераса ще те потърси. Налично. Сега казваме, ако трябва ми Red Hat, White Tiger и още 2-3 цвета. Ако има да искаш и да ти ще запрежалим един път да го ударим. На лунци, ме капака ме трябва да снимаме, да го пуснем. И така. Педераси е пълно, ама полупедераси има повече. Мислиш? Полупедераса е по-гадно от педераса. Ма мене ми стига, че тия полупедерасите са тия така по-извъртените от ебането. Не. Тия полупедерасите са ни педераси, ни жени, ни... С кой се ебат? Те не се ебат, те душата. Душата? Значи това трябва да го изразяваш по някакъв начин, за да се разбере къв си. Изразяваш го, ти го изразяваш от тези. Мисля, че... Добре, ти мислиш ли, че има някой конкретен от форма, който е педерас и така и си обича да си му влиза? Има, двама-трима има. Кажи ги да е. Как ще ги кам? Говори ли са? С какво са? Що са? Това не съм им следил. Просто съм ми казвали. А ти знаеш аз какво съм чул? Не. Че мъжът прави най-хубавите свирки на мъжа. По-хубаво може да ти прави свирка мъж. Чул съм. Не се изставай така. Даже... Не знам, аз не съм пробвал.
Друго да ти кажем, Кажа. чул съм, че... Пита първо, че чуваш съм малък. Чул съм, че тия бабички къде не имат забика и сваля ченета, ако сваля ченето и ти направи свирка, пак става много И хубаво. затова ли биеш всички хора да изпадат зъбите да ти правят сметки? Не, просто нормално си миеш на бабичка и да пробваш. Който го не е пробвал, му го препоръчвам. Защото съм чул, не за друго. Сега ми разказваш, ще да се задавим с водата. Какво съм ти разказал? Там съм на Кенеф. Ето задничава. Нали? Мълчи се там, не да казваш. Няма да казвам, защото това съм. Добре, айде да гасим, те така. Газ.